Ле, коробче! Родителството ни променя напълно. Преди да станем родители, се заклейваме в много неща, обещаваме си много неща, вярваме си в много неща. След като станем такива, обаче, виждаме, че реалността е много по-различна. Децата правят живота ни съвсем различен, представите ни за него съвсем различни, променят ценностите ни и като цяло реалността е съвсем различна от тази, която сме си представили преди да имаме деца. Роби, не дей да хвърляш пясък. Роби, не хвърляй пясък. Понеже скоро няма да отидем на море, май се оказва. Защото тати няма никакви отпуски. А и нямаме кола в момента. Се забавляваме вкъщи с пясъка. Беатрис не обича много да се цапа. А на Роби хич не му пука, даже му е много забавно. Да. На моите деца няма да им давам да гледат никога телевизия. Това просто разваля очите, разваля възпитанието. Абсурд. Моите деца ще си играят само с дървени екологични играчки. Паднеш, момченце. Моите деца винаги ще си лягат на време, ще вечерят на време, въобще ще спазвам абсолютен режим. Tipo, io rappresento questo di compieti della specie di... Ecco la di TikTok.
Винаги ще внимавам какви точно снимки и видеа ще публикувам на моите деца в интернет. Да не падне, Беатрис, внимавай. Гушкай го. Не, Беатрис, не го хъпи така. Гушкай го да не падне. Не, Роби, не хъпи, Роби. Не, не го натискай така, Миш. На него му се спинг. Я го приспи, Миш. Я му пей. Нина, на, на, нина, о. Много от нещата, които си обещаваме да не правим или сме си обещали да правим по по-различен начин, тотално се променят. Всичко се променя в движение. Така че това е живота. Важното е да сме живи и здрави, както се казва. Децата да са спокойни и да растат весели и щастливи. Това е от нас. Чао!